Здравей. Анди, ела тук, мамо. Стига притеснява човека. Ела. Влезай вътре на тук. И синете, да знаете как мога да стигна до Граматикова? Всъщност ние сме за Малко Търново и Граматиково. Ние на път може да ви закараме, ако иска. Благодаря. Ами качвайте се. Искам да попитам нещо. Да, кажи. Може ли Бяла да победи Вълка? И кой е по-силен? Анди, не се питат такива неща, мамо. Няма проблем, ще му отговоря. Дявола не може да надвие Бога. Дявола е творение, а Бога е творец. И е безкрайно пъти по-силен от него. Даже не могат да се сравняват. А къде по-точно да те оставим в Граматиково? Някъде от южната страна. Добре, но да знаеш, че нагоре има сняг.